Здравейте, любители на футбола. Включваме се на живо от базата в Коматево в Пловдив, където следващите минути ще проследим един от най-интересните двубои на седмия кръг в елитната юношеска футболна група до 19 години между отборите на Ботев Пловдив и Черноморе Варна. Двата отбора са традиционно сред най-силните в юношите старша възраст с силни школи, така че двобоят предизвика изключително интерес. Ще имате възможност да го гледате пряко в ефира на Билан, Биспорт ТВ и Дерби ТВ. Аз съм Красимир Николов. Надявам се следващите 90 минути да се получи един истински атрактивен сблъсък, в който да победи по-добрия от двата отбора. Срещата е поверена на главен съдия Даниел Краевски от Пловдив. Негови асистенти са Георги Стамбулджиев, също от града под тапетата Иван Беделев, делегат и наблюдател на Българския футболен съюз Илко Томов от Асеновград. Виждате в момента домакините от Ботев Пловдив. Жълто-черно традиционно на вратата с номер 99 Милко Баданов, пред него с номер 4 Мерт Салим Ехмет, 6 капитана Мартин Русев, номер 18 Атанас Чернев, 13 Венци Богданов, 7 Петър Итов, 9 Георги Трифонов, 8 Пламен Цончев, 17 Бисер Бонев, 19 Юсиин Касов и 11 Стефан Попов. На резервната скамейка до старши треньора Петър Пенчев са традиционните само 4 резерви от началото на сезона, така практикуват школата на Канарче. Вратар е Мартин Панев с номер 1, 2 Масар Кямил, 14 Благослав Благовест Величков и номер 5 Николай Василев. Гости от Черноморе Варна в традиционния си бяло-зелен екип, на вратата с номер 1 Стефан Петков, полеви играчи 21 Златин Станков, 4 Росен Стефанов, 11 Берг Джевдет, 24 Димитър Ралчев, 10 капитана Галин Георгиев, 5 Наско Янков, 77 Светослав Николов, 20 Пауло Пасков, 8 Тони Иванов, 9 Радослав Златев. Старшият треньор Мартин Христов ще може да разполага с по-късни опции на резервната скамейка с вратаря Денислав Жеков, номер 25, 17 Теодор Тотев, 22 Алекс Цеков, номер 19 национална Николай Златев, 23 Симар Емин, 14 Денислав Славов и номер 18 Петър Иванов. Виждате и моряците и двата отбора. Така продължават да ги охлаждат обаче от домакините от базата в Коматево. Явно наистина е горещо. До последно ще работят системите за поливане на този терен. Виждам, че условията са прекрасни за игра. Има и лек вятър, така че предполага се, че може би към 25-6 минута главният съдия с съгласието на делегата на Българския футболен съюз може би ще даде и минута отдих за освежаване на двата отбора. Поздрав между капитаните на Черноморе и Ботев. Временното класиране след шестия кръг на чело е състава на Левски с 16 точки. На второ място Черноморе с 15. С еднакъв актив са три отбора. На третото място Ботев, Пловдив, Плодогорец и Пиринс по 13. Но пък канарчета имат и един матч по-малко от своите опоненти за третото място. Шестия Славия с 12. Останалите отбори са далеч назад в класирането, така че тази шестица на пръв поглед напълно реално, може би с изключение на отбора на Пирин, който обикновено сме свикнали да го виждаме в по-долните половина на таблицата, но сега стартираха много добре орлетата и са в челото на класирането. Надъхват се и двата отбора преди началото на тази среща, която трябваше вече да е започнала. Очакваме и първия серийски сигнал на главния съдия Даниел Краевски. Докато го чакаме, ще ви кажа останалите срещи от този кръг. Локомотив Пловдив срещу Сокол Марково. Поредното издание на столично дерби Левски ЦСКА, макар вече да не е с такава стойност. Имайки предвид разликата в класите поне до момента на двата отбора. Царско село срещу Славия, Хебър срещу Национал, Лудогорец срещу Пирин, Витоша срещу Нефтохимик и Берое срещу Монтана са останалите срещи. Всичко е готово вече за началото на тази среща. Още веднъж да си пожелаем един хубав, резултатен двобой. Тези два отбора винаги правят зрелищни срещи помежду си. Надявам се традицията да бъде спазена и малцината зрители тук на базата в Коматево и тези пред телевизионните екрани на Билан, Биспорт ТВ и на Дерби ТВ да останат доволни от видяното. Не знам защо се бави още началото. Thank you.
Втората топка ще бъде за гостите от Черно море. В нашия ефир вече имахте възможност да наблюдавате две срещи на Ботев Пловдив. Разгрома срещу Витоша и равенството срещу Лудогорец още първия кръг на шампионата, както и мачовете на Черно море, домакинството на Локо Пловдив и на Лудогорец. Миналата събота в дербито на шестия кръг Черно море успя да надиграе състава на разградчани с 1-0 в много важен двобой. В интерес на истината тима на Лудогорец се представи под очакванията. Тогава не можахме да чуем и мнението на Димчо Ненов. Виждам сега, че има проблем. Да, ето проблема е в мрежата на една от вратите, в случая на защитаваща от Ботев. Там е един от асистентите. Да, ето виждахме в горния ляв ъгъл или десен респективно от страна на терена. Не е закачена по най-добрия начин и затова началото на срещата се бави. Макар, че това нещо би трябвало да бъде огледано доста по-рано от асистент съдията. Не знам защо в последния момент се прави. Сега чакаме реакция от домакините, които трябва да отстранят тази нередност. Възможно и при загрявката, при някои от по-силните удари да се е скъсала или да е паднала от мястото, където трябва да бъде закачена този край на мрежата, но в крайна сметка важно е да бъде отстранен този дефект. Виждам и се хора от щаба на Ботев. Нещо не се действа по най-бързия начин, като гледам как на разходка са тръгнали, но да се надяваме, че скоро ще бъде отстранен този проблем. Пак казвам, това се прави много предварително този оглед, но за първи път ми се случва на мен така. От доста време коментирам футболни срещи в нашата родна действителност. Ето виждаме сега още един от поддръжката на базата в Коматево с парадна стъпка се насочва към мястото на проблема. С подръчни средства явно ще бъде отстранен. Надяваме се, че вече всичко е готово. Така, за около 5 секунди работа, срещата се забави с 5 минути, че и повече. Сега вече очакваме първия сарийски сигнал. Ето го и него след 8-минутно забавене. Двубоят между Ботев и Черно море от 7-я кръг на елитната юношеска група до 19 години стартира. Да видим, виждате и двете скамейки. Доста по-пълна е тази на Черно море вдясно на вашите екрани. По традиция вече ви казах, че Ботев Пловдив явно такава политика са взели, че по 15 е тяхната група. Ботев в последния кръг също така с самочувствие напомпа мускули при успеха си като гост и то с 5-0 срещу състава на Нефтохимик. Показва, че отново ще играе основна роля за разпределение на призовите места. Сега не особено убедително намеса тук на стража на варненци Стефан Петков, който се поколева дали да изрите топката или да комбинира с съперник. Виждате и част от трибуните на базата в Коматево. Поне доколкото виждам малко странно разположени.
и странно разположение и на феновете тук, но явно те са за другия терен. Просто ги използват привържениците на Ботев. Предполагам, има фенове и на моряците. Една минута от началото на тази среща, която започна с голямо закъснение. Ботев срещу Черноморе, 0-0. Един от най-интересните двубой в този кръг. Бисер Бонев, това определено е играча, който трябва да внимава с него футболистите на Черноморе. Сега възможност за Ботев още в тази втора минута. Георги Трифонов бе останен небезпокоен в дясната част на нападението на жълточерните и шанс за моряците. Сега пък варници атакуват добре. Отлично възможност тук за Тони Иванов, се бе включил напред. Не можа да стигне, бе блокиран. Така че виждате как двуостро започва този матч. По една възможност и за двата отбора още в първите две минути. Ето го играча с номер 17. Не веднъж съм споменал, че момче с голямо бъдеще е Бисер Бонев. Всички компоненти на играта. Сега не бе отсъдено нарушение. Близко бе до ситуация главния съдия. Така че високият Чернев връща назад към вратаря Милко Баданов. Той обръща фронта на атаката надясно. Отново към Чернев. Така добре е разположил своите възпитаници наставника Мартин Христов и виждате, че имат някакви трудности при изнасянето, поне в началото на срещата, домакините от Ботев. За тези от вас, които за първи път наблюдават пряко в нашия ефир среща от елитната юношеска група до 19 години, така ще ви насоча вашето внимание. Вече освен споменатия Бисер Бонев с номер 17, много опасен също така като състезател е и Георги Трифонов с номер 9. Виждам, че отсъства един от основните от така атомното трио. Играча с номер 10, явно по обективни причини. А 19-ти номер пък Юсиин Касов, почти всички двубой до момента е влизал като резерва. Сега обаче му е гласувано доверие да започне като титуляр. В състава на Черноморе определено много силно нападение. Макар че липсва един от братята близнаци Златиев, Николай Златиев национала, който и в предишния двубой срещу Лудогорец се появи твърде късно на терена, но доста наситена програма за него. Неговият брат близнак с номер 9 Радослав Златиев, Тони Иванов с номер 8, Пауло Паско с номер 20 и 77 Светослав Николов. Това са все играчи, които със сигурност могат да вгорчат живота на всяка една защита. Сега не прецени добре при отскока си бранителя на моряците и в тази пета минута, която започва, първият глухудар с двубоя за Ботев Плодив, ляво от вратата на стража Стефан Петков. Да, тук прави впечатление, че го няма и другия вратар Галин Григоров, който също на два пъти бе на вратата на моряците, особено при успеха в Пазарджик срещу Хебър с 1-0. Да проследим сега това изпълнение. Стефанов скочи най-високо за Черноморе и топката е изчистена сега далеч напред. Точно до скамейката на моряците. С черната фанелка е наставникът Мартин Христов. Дясно от него е неговият помощник Иван Николов. И то сега също много опасен и активен състезател по дясното крило. Предполагам и двамата треньори трудно могат да се изненадат. Наблюдавали са срещите на своите съперници и се познават отлично. Стефан Попов с номер 11. Опита двойно подаване с Итов. Той е бърз играч, но доста силна бе тази топка за Петър Итов и тя излиза в аут. Надявам се вятъра поне малко да спомогне, колкото им пречи и на действията на двата отбора и да разхлажда играчите, тъй като наистина трудно се играе в тази жега. Надявам се през второто по време вече при по-поносими температури. Да видим още по-интересни действия. Сега тъч полза на моряците. Борба Рамов-Рамов, спечерена от Росен Стефанов. Така
така очудващо, според мен, споменах ви вече класирането. След първите 5-6 отбора ги няма съставите на Берое и на Локомотив Пловдив, които традиционно са сред водещите и последните няколко издания на първенството и за турнира за купата на Българския футболен съюз, както и Септември, разбира се. Това е финалиста в тази годишното издание. Само преди месец и малко повече от стадион Ивайло до Велико Търново ви предавахме на живо финала за купата на БФС, където Лудогорец успя да победи Септември с 3-1 и се класира за младежката шампионска лига. Очакваме жребия на младите орли, да видим къде ще се паднат. Има вероятност, макар и малка, и Септември да се включи в напреварата, ако при много условности, но това е, че въпрос и разговор на друга тема. Говоря за този турнир, тъй като няма нищо интересно на терена. Сега преса от страна на моряците и виждате как не можаха да изнесат по най-добрия начин топката. Канарчета успяха все пак надясно. Има пространство пред Итов. Срещу него Бет Джавдет успяха тук. Добре се позиционираха. Продължава атаката. Георги Трифонов сега е минал в дясно. Навлиза в наказателното поле. Центрира. Успяха да се справят тук гостите. Още едно центриране и топката е във вратата на Черноморе. Проспаха това центриране. Минутата е 8-ма. Радост в лагера на жърдочерните. Да видим кой е голмайстора. Като че ли на шега бе оставен непокрит. Ето това е голмайстора с номер 13. Това е Венци Богданов. Открива резултата 1-0 за Ботев Пловдив срещу Черноморе. Наистина много лек гол, допуснат от отбраната на моряците. Не ни показват. Представям си какво е в момента на скамейката на Черноморе. Мартин Христов със сигурност има право да бъде недоволен. По много лек начин допуснаха гол в своята врата варници. Да видим какъв ще бъде техния отговор сега. Да, чувам Мартин Христов, който това, което разбираме е, че иска отборът му се изтегли в по-предни позиции. На другия полюс пък е Петър Пенчев. Предполагам, че е доста доволен. Също корав съперник като Черноморе да поведеш още в самото начало и психологическо предимство. Нарушение сега в атака е отсърено на Светослав Николов. Избута така леко в гръб именно голмайстора Венци Богданов. Не знам, обикновено са много внимателни при статичните положения. Играчите на Черноморе имат и предварителни задачи, кой, къде, как и кого трябва да пази при тези центрирания, но ето виждате. Пък футбол, затова е интересна игра, ако няма грешки, няма да има и попадения. Така че би трябвало този гол да отвори още повече срещата. Борът на Черноморе да се опита да възстанови статуквото, а Ботев евентуално да стигне до второ попадение. Не предизвика на грешка сега от този пас. Твърди възможно и този ранен гол да повлияе на представянето на варненци в тези минути. Сега отново Трифонов спечели високата топка тук. Тъч полза на Ботев. Попов. Много камито. Двама срещу него. Бер Джавдет е затворил там. Заедно с Радослав Златев, който не се направи така отлично впечатление и в играта си в дефензивен план. Връща се да помага на своите съборници от защитната линия. Отново тъч за Ботев. Хитро пропусна топката сега Трифонов, но
Този път внимаваха и вратаря Стефан Петков лови. Започва 12-та минута на тази среща, която стартира по интересен начин с ранен гол за жълточерните. Сега нарушение срещу играч на моряците. Изправя се той, няма нищо сериозно. Пак казвам, надявам се този гол още повече да изостри ситуациите. Сега топката е върната към вратаря Баданов, който някои от предишните срещи забелязахме, че се опитва да играе като Рене Егита. По-опитните, които наблюдават отдавна футбол, се сещат за какво говоря. Но не твърде далеч от техниката на легендарния страж. Със самочувствие играе Баданов, но това някой път му изиграва лоша шега. Бе наказан и веднъж. Виждам, че продължава така с соловите изяви. Бисер Бонев сега. Има хубав удар. Реши да комбинира наляво с Богданов. Насигурно опита се да центрира, но право в тялото на Павло Пасков. И тук не видях дали тъч или ъглов удар, около флагчето излезе топката, но да видим от коя страна. Пламен Цончев ще изпълни, също един от черноработниците в състава на Канарчета с много богат и голям километраж в предишните двобои. Втори корнер за Ботев. Отново отляво на Стефан Петков. И отново по същия начин, доста опасно. Удар отново на, може би, високия черния бе, това на една всички. Скочите още един негов съотборник. Проспаха и това центриране на моряците. Ще има явно за какво си говорят на полувремето. Сега Бисер Бонев опита със шпагат, но пък в случая се получи много добра асистенция. Възможност за Черноморе. Забавиха се там и поприбраха се вече в отбранителната линия на домакините. Итов, виждате къде назад си е върнал дясното крило на Канарчета. Неточен пас сега на Ралчев. Да, ние веднъж сме си говорили за темпото. Няма как при тези високи температури да искаме играчите да играят на доста по-високо темпо. А статичните положения стават все по-голямо и основно оръжие за решаване на изходите на двобоите. Но самия факт, че Ботев разгромява Нефтохимик с 5-0 и то в Бургас, трябва да ви говори за силата на и нападателната мощ на Канарчета. Още повече Нефтохимик, ако не се лъжа, в първия или във втория кръг направи равенство с Левски 1-1. Мисля, че това е единственото равенство на сините. Не мисля да съм сигурен. Наблюдахме един двубой на Нефтохимик срещу Локомотив Пловдив, където те отстъпиха с 4-1, ако не се лъжа. Бъртаре Баданов сега ще вкара топката, след като тя бе напуснала очертанията на терена. Късо подаване към Чернев. Определено вече е по-лесно с правилото, което не е и ново, където можеш да поемеш топката след пас от вратаря и в самото поле, докато преди не трябваше да изчакаш да излезе. Имаше по-интересни ситуации. Нарушение сега. Тук пусна за момент играта да продължи, но след това се чу сирийския сигнал. Пряк свободен удар в полза на Ботев. Така на малко по-сериозна дистанция, но имайки предвид посоката на вятъра, може и така изпълнител с хубав плътен шут да изпробва да обстрелва вратата на Черно море. А щатният изпълнител, виждате го, с номер 17, Бисер Бонев. Според мен ще има центриране, стена само от двама души. Минутата е 16-та. Така доста играчи в жълто и черно виждаме в предмостието. Сигнал центриране. Добре разиграха тук.
Мерт Сали Мехмед се озова на стрелкова позиция с номер 4, като преди това топката бе върната от Георги Трифонов. Още един пропуск в защита на Черно море. Сега пък преса от страна на Ботев. Виждате пък Черно море са затруднени с изнасянето на топката. Златев се пребори, но отново владеят домакините. Стефан Попов към Петър Итов, който много активен в тези първи 15-ти на минути. Много грешно подаване, отново Попов и той сбърка. Сега пък се закъсня вратаря да излезе Стефан Петков. Леко неразбирателство там в отбраната, но с крайна сметка се справиха гостите. Силен пас напред надясно. Ще излиза Баданов неразчетено. Тръгва да се прибира сега. И отново рискована игра. Сега в засада бе точно така. Може би трябваше да комбинира или да продължи сам да играе играча в зелено и бяло. Светослав Николов бе играча в офсайд и асистента на главния съдия. Тук маркира правилно. Така че още една атака. Няма точен удар в вратата на своя съперник варненци. 20-ти на минути близо от началото на този двубой, който наблюдавате пряко в ефира на Билан Би Спорт ТВ и Дерби ТВ. Ботев срещу Черно море 1-0 след ранното попадение на Венци Богданов в 8-та минута. Сега малко по-твърдо единоборство. Пауло Пасков е човека, който е фаулирал Сали Мехмед. Изправя се той, няма нищо сериозно. Има достатъчно време. Мартин Русев сега стожерът не само в отбраната, и като лидер истински на състава на Ботев Пловдив. Безкомпромисен и почти непреодолим като последна преграда. Сега нарушение. Центриране след това статично положение. Отново възможност за Петър Итов. Не се получи. Възможност за контратака на Черно море. Тръгна Берджевдет, но видя, че няма достатъчно подкрепа от свои съборници. Реши да спре. Сега отново ръкомахат играчите в зелено и бяло. Няма нарушение според главния съдия. Знаем, че се играе, докато се чуе сарийския сигнал. Неточно подаване пък сега от страна на Стефан Петков. Не е това играта на Черно море, със сигурност мога да го твърдя, но в случая казваме, че играеш толкова, колкото ти позволява съперника. Така че със сигурност по-добро начало и по-добро влизане в мача от страна на Ботев. Чернев. Опит за подаване към Митов. Като идея добре, като изпълнение една идея малко по-силно се оказа той. Топката ще бъде вкарана отново от стража на варненци Стефан Петков. Вижте колко напред са изнесени и Георги Трифонов, а също така Юсин Касов. Това принуждава вратаря на Черно море да изрита топката към централната част. Светослав Николов играе с нея. Сега връща назад към Златин Станков. Той напред. Чернев добре подсигурява своя състезател Тони Иванов. Сам срещу трима. Има ли нарушение тук? Точно така. Пряк свободен удар. Нарушението на Итов. Прекрасна възможност за Черно море да застраши вратата на Ботев. Малко пред границата на наказателното поле. Ще се наложи на места и на медицинско лице. Дежурния лекар виждам, че влиза. Пауло Пасков бе фаулирания. Нарушението бе на номер 7. Петър Итов. Изправи се Пасков. Няма нужда да видим сега кой ще изпълни този пряк свободен удар. Видяхте в миналата седмица, предишния кръг в двубоя, който ви предавахме на живо.
на стадион Корабостроител. Затин Станков ювелирно изпълни пряк свободен удар и направи резултата, победния гол всъщност срещу разградчани, с наистина прекрасно изпълнение, рядко срещано за крайен защитник да изпълнява по този начин статични положения, но явно, както чухме и от директора на школата на моряците Калоян Георгиев, остава доста време преди и след своите съборници за да тренира. И виждате, ето сега вече традиционната стена с 4-ма или 5-ма и зад тях един играч, който е коленичал, ако стената скочи. Ставали сме свидетели на такива попадения. Да видим сега пряк свободен удар. Шут, спасяване на Баданов, възможност за добавка. Ето най-добрата възможност за Черноморе в тази 22-а минута. Росен Стефанов пропусна, след като изстрела на Карин Георгиев от прекия свободен удар не бе избит по най-добрия начин от Баданов. Но пък и Стефанов не добави топката по най-добрия начин. Можеше и от воля да скъса мрежата там. Реши с глава да играе. В крайна сметка не успя, така че Черноморе пропиля отлична възможност да изравни резултата. Ново нарушение сега на жълто-черните на капитана Русев. Малко по-далеч от вратата на Баданов. Тук вече съм сигурен, че няма да има директен обстрел. Но всъщност може и да ме опровергаят варненци. Стена само от 3 души. Сериозна дистанция, но всичко е възможно. Бисер Бонев е близко до стената, но не застава до нея. Да видим сега. Право в стената. И след това лови стража на домакините. Хвърля топката надясно към Чернев, който най-вероятно към Митов и отново по десния фланг. И този път тук е Стефан Попов. Центрира, обръща далеч наляво. Няма негов съотборник там. Този път не се разбраха домакините, но определено десния ми фланг по-добре функционира. Явно са усетили, може би, там някакви слабости в играта на моряците и така продължават да развиват атаките си предимно от тази зона. Ето лев защитник е Берг Джавдец, номер 11. И Радослав Златев трябва да му помага. Сега да видим варенци какво ще измислят. Хитро пропусна топката Светослав Николов, но тя се оказа малко по-дълга. Тъч полза на Ботев. Петър Пенчев, виждате сега наставника на домакините, дава указания как да бъде изпълнен той от Мерт Сали Мехмед. Странично хвърляне точно през камейката на Черно море. Задържат сега. Хубав пас не тръгна обаче играча в зелено-бял екип и топката си излиза спокойно в аут. 25 минути вече от началото на тази среща. Ботев води на Черноморе с 1 на 0 след попадението на Венци Богданов още в 8-та минута, но само преди 2-3 минути моряците пропуснаха перфектна възможност след пряк свободен удар, неубедителна намеса на вратаря Баданов и пропусна Росен Стефанов при добавката да изравни резултата. Опитват се сега домакините да изтеглят съперника малко по-напред. Изсипана топка в предмостието. Трифонов в случая на ролята на плеймейкър към Богданов. Павло Пасков срещу него. Загуби сега от Бисер Бонев, който също се увлече в индивидуален дрибъл и избърка. Странично хвърляне за Черно море. Има възможност, но по-добре е позициониран играча на Ботев. Точно така, добре застана с тяло.
назад към своя вратар. Маданов технично към Мартин Русев. Той обръща надясно към Митов, който стига до топката. Спорна бе тя, но добре се измъква тук Петър Итов. Към Цончев, който можеше и да стреля, поколеба се за миг. Попов отново прекалено. И въпреки това успя с шпагат така през Радослав Златев да центрира Петър Итов. Виждате, настойчивостта дава резултат. Доста лежерно бе заставането на Златев и можеше да последва доста неприятности за варненците при тази открадната топка от Итов, който безспорно е един от най-активните играчи в първите минути на тази среща. Забави се сега с това подаване. Златин Станков бе разгадан и само тъч за Черноморе. Сменят сега посоката. По левия фланг ще се опитат да пробият варненци. Златев така изтеглен малко към централната част. Джевдет. Той ще обърне към Павло Пасков. Доста високи състезатели имат играчите на Ботев. Като започнем от Чернев, който е в рамките на близо 2 метра. Николов сега забави се. Русев отново, виждате. Почти няма един оборство, което да не печели капитана на Ботев. Чернев назад към вратаря Маданов и той силно-силно напред, където няма негови съборници. Спечелиха тук първа топка. Играчите в зелено и бяло забавиха се обаче при тази атака. Не се разбраха тук Златин Станков и Николов и отново възможност за Ботев. Добре сменя посоката Трифонов. Сега да видим дали ще комбинира или ще стреля към Бисер Бонев. По-силно отколкото трябваше. Голям боец е Трифонов. Отново сега топката стига до него след поредица от рикошети. Много грешки там. В крайна сметка топката остава владение домакините. Цончев назад към Чернев. Но Русев разпределя този път, не му се получи подаването. Възможно за моряците сега е много бързо пропиляна. Недобро спиране от страна играча на гостите Чернев. Тук пресираха и успяха да откраднат топката. Наско Янков сега, който направи много силен мач срещу Лудогорец. О, виждате реакцията на Мартин Христов. Сизика на тялото показва и ръкомахайки, че никак не е доволен от това, което правят неговите момчета. Едва ли това са указанията му. Така вече навлизаме в 30-та минута на двубоя. Явно след консултация с делегата на Българския футболен съюз, поне на този етап няма да има прекъсване за освежаване на двата отбора. Може би вятъра им помага да до някаква степен да преодолее джегата. Странично хвърляне за Ботев. Попов преотстъпва изпълнението сега на високия Чернев. Златев скочи най-високо тук, но Цончев отново в най-подходящото място. Повече владеят топката домакините, определено. След бурното начало, първите 2 минути по една ситуация, леко преспивано темпо, отново комбинация тук с Сали Мехмед и вратаря на домакините. Бисер Бонев се позагуби последните няколко минути. Сега напомня за себе си. Цончев и отново към Итов. Той този път обаче доста лековато успя обаче да си не се отказва и дори да загуби топката, продължава да преследва съперника и тази негова упоритост му носи успех. Да видим сега, мисля, че точно в този момент обаче главният съдия ме опроверга. В тази 31-а минута ще има прекъсване. Наистина доста
жарко е слънцето на базата в Коматево в Пловдив, така че кратка пауза, освежаване с вода за двата отбора. Сега има възможност Мартин Христов да коригира в движение, колкото и трудно да е това. Петър Пенчев, виждам, далеч по-спокоен. Явно е доволен от това, което показват неговите момчета. Поне в първата една трета от срещата от седмия кръг на елитната юношеска група до 19 години, която наблюдавате пряко в ефира на Билан, Биспорт ТВ и Дерби ТВ от базата в Коматево. Още веднъж и останалите срещи в този кръг в момента се играят в боите Локомотив Пловдив срещу Сокол Марково. Поредното издание на вечното дерби Левски ЦСКА, Царско село срещу Славия, Хебър срещу Национал, Лудогорец, Пирин също много интересен двубой на Гнездо на Орли, Витоша срещу Нефтохимик и Берое срещу Монтана. Интересен сблъсък тук и при успех на домакините от състава на Ботев, макар и с матч по-малко, могат да се изравнят по точки с Левски. Разбира се, ако сините пък победят червените, ще запазят лидерската позиция. Това е само в рамките на вероятностите и на предположенията. Интересен кръг и може би ще оформи вече още повече лидерите във временното класиране, които, както ви казах, едва ли са изненаващи. Левски, Черноморе, Ботев, Лудогорец и Славия, може би Пирин, към приятната изненада за сметка на Септември, на Бероя и до някъде и Локомотив Пловдив. Подновена е играта сега с странично хвърляне за Ботев. Грешка обаче. Моряците ще изпълнят сега такова. Силно напред. Нарушение тук във въздушния двубой на играча на Ботев. Отново преса от страна на канарчета и Петков надясно. Меко с глава, добре игра тук. Възможност за Черноморе, успя да се завърти около уста си и да прибере топката. Възможност сега за центриране. Измъкна се от защитника на домакините. Няма никой обаче на втора града там от Варници. Ето виждате Баданов отново експериментира тук. По-добре трябваше да насочи топката играча в зелено-бял екип. Силно си поверя топката сега обаче Златев и Джавдет го подсигурява. Капитана на Варненци сега далеч надясно към Павло Пасков, който не успява спре топката и възможно за Ботев. Няма нарушение тук. Тъж за моряците. Виждам, че и помощника на Мартин Христов Иван Николов също е прав вече до резервната скамейка. И тук нямаше някаква идея за продължаване на атаката. Ралчев се бе включил там. Игра с ръка, показва главният съдия на Росен Стефанов, макар че можеше да даде авантаж, тъй като Бисер Бонев бе с топката, но 10 минути до края на това първо полувреме. Ботев Черноморе 1-0 след попадането на Венци Богданов, който в 8-та минута бе оставен абсолютно непокрит наказателното поле и с лекота, като че ли на шега прати топката в долния ляв ъгъл на вратата на Стефан Петков. Не особено убедително защитниците на Варници в други няколко ситуации. Сега излезе този път по-бързичко Петков. Улови Ралчев. Отново не справиха по най-добрия начин гостите. Джевдет. Доста рисковано тук тръгна да се надиграва с Итов, който е много опасен и в персоналните сблъсъци.
Да, прави впечатление, че Черноморе също така предпочита да атакува по дясната част на своето нападение. Отново пробив от тук. Явно усетиха, че слабото място е Селим Ахмед. Макар, че в случая не се стига до други опасни центрирания. Много бързо тук Касов успя да се измъкне. Продължава с неговия пробив и последния момент, с последни усилия, при втория си опит за шпагат, успяха тук да се справят бранителите на Черноморе. В случая Наско Янков, ако не се лъжа, е това. Доста опасен пробив на Юсин Касов. Тук оправдава доверието на Петър Пенчев, защо го е пуснал сред титулярните 11. Ако не се лъжа, третия глуфудър за домакините от Ботев в тази 37-ма минута. Този път Пламен Цончев ще изпълни. И третия глави удар са отляво на вратаря Петков. Добре, едно идентично изпълнение, някъде около точката за дуспата, доста близко, така има възможност и за намеса и на вратаря. По същия начин сега топката стига до Попов. Имат възможност за контратака. Ще успеят ли Златев, ако не се лъжа и това? Тръгва сам по лявото крило. Няма подкрепа от своите съборници. Точно така. Изчаква. Силно си повери топката Тони Иванов отново. Той е възможност сега за шут. Бисер Бонев го преследваше и в крайна сметка отново не се стигна до опасност пред вратата на Милко Баданов. С изключение на тази 22-а минута след пряк свободния удар на варненци. Сега изпълнен от Калин Георгиев и може би във втората минута, така при двете ранни атаки, които имах възможност и двата отбора да проведат. Отнено отборът на Черноморе е състав, който създава много голови положения. Друг е въпросът, че, както казва и Мартин Христов, трябва да се работи върху реализирането им, но в случая няма такива. Докато в предишните двобои имаше доста. Сега опит за технична игра от страна на Павло Пасков с пета. Може би трябваше да играе на сигурно тук. Попов. Доста спорно подаване, би казал, направо грешно срещу Черняв. Възможност сега за моряците. Отново Павло Пасков реши да играе сам. Също прави и Черняв. Подаръци. Още веднъж Ралчев този път си подкара топката. Доста силно нарушава правилата. Ами нормално е домакините, да, при макар и този крехък аванс, така да позадържат повече топката и на полувремето Петър Пенчев вече да даде необходимите корекции, докато няма какво да губят играчите на Черноморе. Със сигурност трябва да видим повече агресия. Може би ще стане факт това след почивката. След намесата на Мартин Христов с облекалната. Бонев. Вижте с къв димараш. Набра скорост между 3-4. Итов. Този път подцени ситуацията. Топката му бе отнета. Берг Джевдет. Добро двойно подаване. Ще стигне Златев до нея. Има възможност сега в разредената отбрана на домакините. Златев. Силен се оказа този пас. Нямаше как да стигне от топката. Павло Пасков. Еми ето тук се къса някъде нишката. Успяват до някъде да спрат устрема на домакините и когато тръгнат да реализират атаката в предпоследния пас или в извеждащото подаване, не се получава. Започва 41-та минута на тази среща. Нарушение сега на капитана на моряците в този двобой Калин Георгиев. Виждате къде си точно пред топката в момента с черната спортна екипировка и Мартин Христов, недоволен. Тома тук ще се наложи на меса на дежурния лекар, на голмайстора Богданов. Това трябваше и той да напусне
очертанията на терена. Държи се за ръката, явно при падането най-вероятно. Отново така не особено добра намеса на играч на гостите. И поглеждам към резервната скамейка на Черно море. Има няколко футболиста, които така на първо четене могат да се появят в игра веднага след паузата. Естествено, първата асоциация ми е с националния състезател от тази възраст, Николай Златев. Разбира се, ако е напълно готов. Не знам какво е неговото състояние. Също така Теодор Тотев. Още един така се отдаен играч. Петър Иванов също има опции, за разлика от колегата си Петър Пенчев, който казах е само с един вратар и трима полеви играчи. Те се появяват предимно в последните минути, ако не се случи нещо непредвидено. Така че това е 11-торката с изключение на номер 10. Иво Казаков, който определено така е също от един от много опасните играчи, но липса в днешния двобой за състава на Ботев. Неговото място е заето от Юсин Касов, който се старае наистина доста. Вече доколко се справя, това ще каже Петър Пенчев. Тони Иванов сега центрира. Чернев е като стена там в тази част на отбраната. Много нарушение в полза на Ботев. Малко повече от 2 минути до края на това първо полувреме. Предполагам, че може да видим и поне минута продължение на няколко пъти без спира на играта. Също и паузата за вода. Сега доста не се разбраха отново Берг Джавдет и вратаря Петков. Топката трябваше да бъде изчиствана точно така на посоки. Виждаме играч на гостите, ако не се лъжа, капитана Калин Георгиев едва лежи на терена и се държи за крака. Илия Ралчев. Доста далеко е тук. Да, Ралчев е. Димитър Ралчев. Много намеса на дежурния лекар. Не видях да има някакво здраво единоборство. Бисер Бонев видях, че до капитана на варненци го потупа по рамото. Най-вероятно с него е бил сблъсъка. Предполагам, че няма нищо сериозно и ще продължи играта Димитър Алджев, един от основните играчи на Мартин Христов. Да, вече е на крака. Накуцвайки обаче трябва да излезе сега от очертанията на терена, както е според правилника. Това посочва и главният съдия Даниел Краевски от Пловдив. Със сигурност ще има продължение, тъй като вече изтича последната 45-та минута. Мартин Христов сега веднага отиде до Димитър Ралчев да провери какво е състоянието му. Подновена е играта. Сега Ралчев обаче трябва да изчака разрешение от главния рефер. Ето го и него, връща се в игра. Да, вероятно няма да се стигне до нищо интересно, но ще опита да задържа топката до макините. Вече изтекоха редовните 45 минути. Силно напред сега. Този път изостана и Трифонов, и както и Итов. Може би ще има възможност за една последна атака за варненци. В случая отново доста перспективна топка напред. Няма как да изстигнат и без проблеми до вратаря Баданов, който бави сега, изчаква съперниковия играч да се приближи до него и ще вкара топката в игра. Видях, че погледна своя часовник главния арбитър, може би след това изпълнение да чуем и последния съдийски сигнал, но пък има доста време до
доста с няколко секунди до края на... Ако една минута е продължението, няма как да разберем, тъй като в юношеските двобои няма съдия, който четвърти или резервен да вдига табелка с смени, както и удължено време, така че само трябва да гадаем колко е. Бисер Бонев сега. Не, ще има последна възможност за Ботев през тази първа част. Стена от двама души. Може да се очаква всичко от играча с номер 17 в жълто и черно. Дори директен удар. 47-ма минута вече тече. Сигнал, да видим какво ще избере Бисер Бонев. Късо подаване към Цончев, който се опита да стреля добавка отново на Цончев. Доста слабичко обаче с левия крак и в обсега на вратаря Петков, който силно напред към Светослав Николов. Отново Бисер Бонев. Виждате къде беше преди малко. Сега много какъв периметър покри. Опит и доста неточно изпълнение на Мерт Сали Мехмет. И в този момент чуваме последния сирийски сигнал. 2-минутно продължение на главния арбитър Даниел Краевски. Така отборите на Ботев, Пловдив и Черноморе Варна се оттеглят на почивката при резултат 1-0 за домакините след попадението на Венци Богданов още в 8-та минута. След кратка пауза отново ще се върнем на базата в Коматево, за да проследим и второто полувреме на този интересен двубой. Thank you.